Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. Днес ще си говорим за финансовата възможност, която съществува, но за съжаление информацията за нея оказа се твърде малко. Затова мой гост при мен в студиото е Татяна Градашка, финансов консултант от водеща брокерска компания в сферата на живото застраховането. И с нея ще започнем да си говорим за финансовите инструменти, различни от така познатите ни банкови спестявания, влогове, вложения и така нататък. Казвам добро утро на Татяна. Много ми е приятно да си днес при мен. Темата наистина е много важна и много ценна за хората. Информацията наистина е малка. Добро утро! Добро утро на теб и на зрителите! Радвам се, че прие поканата и започвам веднага. Защо живото застраховане? Живото застраховането е един от малкото валидни форми, при които можем да инвестираме наши спестявания на място с много ползи. Защо? Защото когато ти, аз, решим, че искаме някъде да инвестираме нашите спестявания, това място трябва да отговаря поне на три показателя. А именно да имаме сигурност. Мисля, че това е най-важното. Така е. Тоест, средствата, които ние инвестираме, да можем в един момент да си ги възстановим. Втори показател е да има принадена стойност. Тоест, да имаме доходност на тези средства, където и да сме ги инвестирали. И не на последно място, това е да имаме ползи. Тоест, след като изтече определен период от време, средствата, които вземем, ние да можем да ги трансформираме в рента. Това е наистина много интересно. В България обаче случва ли се, хората запознати ли са с това и как се случва по света, в Европа, в близките нам страни? Това, което мога да споделя от опите, че самото застраховане има две направления. Това е общо и живото застраховането. В Европа по-голям дял има живото застраховането. В България по-големия дял към този момент е на общото застраховане и то в частта задължителната гражданска отговорност. Да. Сигурна съм, че да, всички го правим. Хубавата новина е, че в последните година, година и половина, все повече хора се замислят върху това, че трябва нещо да направят и за себе си. Не само за себе си, а за хората, които обичат. И освен това, самата обстановка, в която живеем, от една страна пенсионната система. Всички сме наясно. Не ми се иска чак да коментирам темата. Така. Аз също няма да се спра на това. Това, което бих казала е, че всеки човек има възможност през периода, през който той е физически активен, да направи спестявания за времето, когато няма да е чак толкова физически активен. С две думи, можем ние самите да се погрижим за нашия пенсионен фонд. И по този начин да сме спокойни за нас и за хората, които обичаме, тъй като всеки един човек има два страха. Да си отиде твърде рано от този свят или да си отиде твърде късно. В единия случай някой трябва да се грижи за любимите му хора, в другия случай любимите му хора да се грижат за него. И не на последно място, ние живеем в ниско лихвена среда. Тоест, всички хора знаем като финансов инструмент къде да си. В банката. Мисля, че повечето от хората така правят. Та, целта е да стигне информацията, че освен банката като финансов инструмент, има и друг финансов инструмент. И защо не? Една застраховка живот с спестовен характер, което по своята същност представлява следното. Човек, някакви средства в рамките на 10 или 25 години, в зависимост от програмата, която той е решил, че ще иска, че ще се възползва, да съхранява своите спестявания именно в такъв финансов инструмент. След като изтече периода на тази програма, той може да ги ползва като свой стълб пенсионен, негов личен, който зависи от неговите решения, колко и за какъв период от време да спестява. И нещо, което е изключително важно. През този период от време, ако се случи нещо свързано с неговото физическо състояние, той ще може да получи средства, с които да се лекува. Ето тук е основна част и смисъла на самото застраховане. Тоест,
в обединяването на единомислещи хора да правят добро. И всеки един от нас, ти, аз и хората, които обичаме, трябва да преценят какъв дял и какво участие ще вземат във всичко това. Това наистина е много важно и много ценно и нещото, което ми направи впечатление, за което напълно те подкрепяме, че ние хората някак не сме пораснали, не сме озряли още за идеята да се грижим първо за нас самите, защото ти каза, че всеки от нас, повечето хора имат коли, задължително си правим застраховка гражданска отговорност за ламарините, които караме, извинявам се за езика, но всъщност не поглеждаме навътре в нас това, което се случва в нас за здравето ни и в този ред от мисли, а какви са вариантите за здравните застраховки, които могат пък да са ни от полза, те различават ли се и по какво от живото застраховането? Това е една изключителна възможност, която за разлика от спестовните програми, за които преди малко споменах, тук нямаме спестовен характер. Тоест, срещу определена сума, която ние преценим, можем да си изберем програма, която да има определени покрития. Това, което е важното и върху което бих искала да акцентирам, че именно чрез здравните застраховки може да се подпомогне цялостната ни здравна система. Тоест, ние ще имаме при наличието на такава програма възможност да избираме здравно заведение и специалисти от определени категории. И по този начин при събитие, свързано с нас физически, ние ще можем да имаме доболнична, болнична помощ, ще може да използваме различни изследвания, лабораторни, ядрено-магнитен резонанс, напълно безплатно. Това е уникална възможност, чрез нея ще се подпомогне, както казах, здравната система и ние ще бъдем спокойни, че има как да реагираме в някаква такава ситуация. А хората доверяват ли се? Защото ние българите сме малко, недоверчиви, може би леко консервативни и винаги зад всичко виждаме някаква конспирация, която не е добре за нас. Това, което със сигурност мога да кажа, е, че европейското и българското законодателство са се погрижили живото за страховането да е една от най-регламентираните и регулирани професии. Дори българското законодателство се е погрижило така, че средствата, които ние инвестираме до 196 000 лева, както и в банки, са защитени. Тоест, всеки един от нас трябва да бъде спокоен, че средствата, които спестява в такъв финансов инструмент, са на едно от най-сигурните места, които може да избере. Мисля, че това е много важно и ценно, като да кажа само за нашите зрители, че разговорите с теб ще продължат, защото в детайли ще разгледаме всички типове застраховки, какви ползи може да има за нас и на финала, само какви са клиентите, които идват при теб, които може би вече са пораснали, така да се каже, и обръщат внимание точно на такъв тип живото застраховане. Ако говорим за програми, свързани с спестовност и защита, и бих определила тип от 25 до 50 години, когато човек разбира, че трябва да се грижи не само за себе си, а и за хората, които обичат. Когато става въпрос за инвестиционни програми с застраховка живот, това са хора, които искат свободните средства, чрез тях да стигнат до финансовите пазари, световни, и то чрез институционален посредник, инвеститор. По този начин риска и личния, и финансови се разпределя между различните участници. И това, което бих искала да кажа накрая, е, че застраховката живот е единственото нещо, което човек не може да си го купи, когато му трябва. Той просто трябва да има, и това е нещо от първа необходимост за всеки един човек от нас. Благодаря. Мисля, че това е чудесен финал на нашия разговор. Със сигурност ще те очакваме отново да продължим да говорим по темите за финансовата грамотност, свързани с застраховки, живото застраховане, здравни застраховки. Благодаря ти. И аз благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.